Ето как обучих децата, лишени от родителски грижи, да могат да шпакловат по метода ни за шпакловане от курса ни. Това благотворително обучение го направих през лятото и тогава ви показах първия епизод. Сега идва ред да ви покажа и следващите епизоди, в които продължаваме, за да видите колко добре се научиха децата да шпакловат и какви са техните впечатления от това. Трябваше да помогна на тези деца, защото в момента, в който станат на 18 години, те трябва да напуснат домовете и да се оправят сами в живота. Тяхната мечта е да станат майстори и за това исках да ги науча как да бъдат отговорни, съвестни и да могат да шпакловат професионално и качествено, а не както правят около 70-80% от посредствените майстори в България, които са супер безотговорни, некомпетентни и не защитават интересите на клиентите си. Така че, вижте как премина и втория ни ден от обучението ни по шпакловане на децата и очаквайте и следващите епизоди след това, за да видите как се справят с цялостния процес от начало до край и какво мислят за това да имат занаят в ръцете си за цял живот. Днеска чакаме децата да дойдат за втория ден. Шпакловахме първа ръка няколко стени. За съжаление все още е мокро. Влажността тук в този нов блок е прекалено голяма и утре, когато трябва да шкуриме, най-вероятно няма да изсъхнало нищо и ще видим какво ще стане. Но сега ще продължиме, въпреки че е мокро, с риск да се появят мехурчета или пък по-лошото, което може да се случи, да се отлепи, което не вярвам да стане. Но ще продължиме да шпакловаме втора ръка тези стени, за да може децата да се упражняват и да придобият увереност в този занаят, за да може след това да го практикуват. Ето тук тази стена също имаме няколко петна, където все още е мокро. Това не е най-изсъхналата стена. Имаме само няколко мокри петна. Ето тук долу. Така че тук минаваме, зашкурваме мустаците и почваме втора ръка шпакловка. Допълнително направихме на децата и изненадите, за които те няма да знаят за какво става въпрос. Ето това са ни паната. Те ще бъдат с много висока символика, тъй като това ще са едни подаръци, които ще подарим на всяко едно дете. Обаче ще видите в следващите епизоди как тази цветна шпакловка ще стане в нещо супер готино и накрая, когато видят какво са сътворили със собствените си ръце, това ще им дава увереност напред в живота, че ще могат да се справят с всякакви други неща. Направили сме много готини цветове. Те си избраха сами кое дете, кой цвят ще вземе. Не трябваше да теглиме томбола. Накрая ще видите какво ще стане. Днеска продължаваме да работиме и вижте какво се случва. Добре, деца, почваме втори ден шпакловка. Виждаме сега какво се случва с стените. Какво ви прави впечатление? Не, ние не сме шкурили все още нищо. Поизравнили сме ги, да. И виждаме, че има различни цветове. Имаме светло-розово и тъмно-розово. Какво значи едното и какво значи другото? Вчера какво казахме? Не е изсъхнало хубаво. Че не е изсъхнало хубаво. Точно така. Браво. Където има повече материал, браво, да, там стои мокро и там изсъхва по-бавно. И тази стена тук ни е много мокра, все още. Ние тази стена няма да я шпакловаме, ще я изчакаме, утре се надяваме да изсъхне, за да можем поне нея да я шкуриме. Тук тази другата стена, която е другата част на стената, вече дръпна доста по-добре от сутринта. Аз дойдох сутринта в 9 да видя какво ще се случва, за да си направя сметка за утре какво ще е положението. И тук е поизсъхнало малко, но има няколко участъка, където не е изсъхнало. Елате да видите обаче другата стая какво се случва. Значи в другата стая имаме тази цялата стена е изсъхнала много добре. Останали са съвсем няколко малки петънца, които са още влажни. Ние тази стена ще я повториме днеска. Другата стена също ни стои вече доста поизсъхнала и тя е поизсъхнала, така че ще я направим и нея. В другата стая стената ще оставиме, няма да я шпакловаме, защото е мокра. Когато е мокра стената, може, когато правим втора ръка шпакловка, да ни станат балончета по шпакловката или пък да ни се отлепи директно шпакловката. Затова ние там няма да пипаме и ще оставиме като резервен вариант утре, ако някакво да шкуриме, поне да изшкуриме уния стени. Сега това, което ще направим, първа ръка на тази стена, тя ви е подготвена, аз съм я подготвил тази стена и е на тази стена и тя ни е подготвена също. И ще направим втора ръка на тези, които казахме. Сега, за целта ще направим оцветяване на шпакловката отново. За втората ръка ще направим друг цвят. Като искам да използваме тази шпакловка, която вече е отцветена. Аз съм я събрал в една кофа всичката. Ще добавим към червеното зелено. Знаете ли какво става, като сложиме към червено зелено? Жълто трябва да стане.
По принцип, така го дават, че червено и зелено стават жълто. Обаче аз си направих една проба да видя какво ще стане и то стана като някакво сиво. Така че ние сега ще видим какво ще стане. Да, нещо кафяво сиво стана. И сега ще смесиме да видим какво ще стане. И когато го направим това нещо, ще шпаклуваме с новия цвят тази стена първа ръка и тези, които са изсъхнали втора ръка. Преди обаче да започнем да шпакловаме, ние трябва да си направим подготовка за следващия слой шпакловка. Минаха сутринта всички майстори тук от блока да видят какво правим, какво става и знаете ли какво казаха? Че сте се справили супер добре. Те дойдоха да видят стените и не успяха да повярват. Викат, браво бе, те много добре са го направили. Защото имаме само няколко мустака тук-там по стените. Ето това са мустаците, които вчера ви казах. Помните ли? Да. Тия мустаци, преди да почнем да шпакловаме, ние трябва да ги премахнем с една шпакличка. Взимаме си шпакличката и така ги зашкурваме и вижте и те падат. Всички надстърчения, които имаме, такива, ние трябва да ги минеме с шпаклата и да ги зашкуриме. Това нещо го правим с маските, защото виждате, когато го правя, се отделя прах. И ние този прах не искаме да го дишаме. Без много сила, леко го правим. По-добре го направим няколко пъти без сила, отколкото един път с много сила и да ни се отлепи. Така че навсякъде, където имаме надстърчания, с шпаклата минаваме да ги свалиме и да ги изравниме. Защото след това почваме да шпаклуваме отгоре. Там, където е най-прясно, падат най-лесно. Ето тук сега ще ви покажа, елате да видите тук. Вижте сега тук всичко ни е мокро, нали виждате? Да. И гледайте сега, аз като почна да го зашкурваме така, то пада като обелка от картоф, нали го виждате? Като обелка от банан. Или обелка от банан. Където е изсъхнало, пада значително по-трудно. Така че сега взимате си маските, ръкавиците, очилата и ви давам 4 шпакли, за да обработите стените, да им свалите всичките мустачета. Ето тези всичките мустачета, които ги има, така леко ги сваляте и да нямаме мустаци, за да можем да шпаклуваме след това отгоре. Нали? Разбрахте? Много е лесно. Значи, навсякъде, където има, минаваме да свалиме всичко надстърчещо, каквото имаме. Ние затова шпаклуваме с тия ножове, защото като шпаклуваме с ножове, имаме само няколко мустака на цялата стена. Дай си маската да не дишаш. Дай сега на всеки да го покажа по-отделно. По-бързичко. Това си го правим така. По-бързо, по-смело. Където е изсъхнало, по-бързо и по-смело. Не го бъви. Някои да вземат със стълбите и да минат и горе. Значи трябва никъде да няма надстърчания. Имаме го да кажем това. После не е нужно да махаш, за да сложиш пак. Само е така. Принцип ъгълчетата, ако имаме в тях, там виж какво имаме. Гледай сега тук. Това трябва да го махнем от ъгъла, защото ние ще го шпаклуваме после и то ще ни падне и ще ни прецака новата шпакловка. Ние сега ще шпаклуваме без да стигаме до ъгъла. Сега почваме да отцветяваме другата шпакловка и си я разбъркаме. Сега шпакловката ще я разредиме малко с вода, за да ви е по-лесно. Вчера, като ви оставих така не разредена с вода и беше една идея по-трудно. Така че сега ще го направим по-лесно, да видите колко по-лесно ще стане сега. В тази чиста кофа ще сложим половината отцветена шпакловка. Аз събрах всичко от вчера. Всичките червени ги събрах ето тук. Имаме много. За да можем да си я използваме, тази шпакловка, сега ще смесиме половината червено с половината ново бяло. И към тях ще добавиме зелено. И ще видим какъв цвят ще се получи, за да можем да имаме по-различен цвят. Кой идва да гребе половината тая кофа да дойде тук? Айде, давай. Слагаш си ги така близко една до друга и си гребеш. Малко на сладолед прилича. Да. Сега ще видим после какъв цвят ще направим между розовото, бялото и зеленото. Сега много е важно също така да знаете, след като се направи това зашкурване, там където е имало прах, нали се отделя прах. Този прах ние трябва да го премахнем. Не можем да шпакловаме върху прахта, защото новата шпакловка ще ни залепне много хубаво за прахта и после ще падне със прахта. Така че трябва да обезпрашиме. Това нещо можем да го направим с парцал, с прахосмокачка или с метла. Метлата е най-лесното нещо, което имаме. Виж как се взима от страни на кофата. Ако искаш да вземеш, не взимаш така, защото така не става нищо, а така странично. Виж ли странично колко много взимаш? Добре, значи още малко и сме готови. Ето това да предположим, че ни е горе-долу по половината от двете. Сега трябва
половината бяла, да я сложим тук, другата половина там. Кой ще гребе сега? Идвай на опашка, се нареждай. Тази цялата бяла, половината трябва да влезе тук, другата половина трябва да влезе тук. Значи кръстовете винаги трябва много да си ги пазите. Защото който не пази кръстче... Който не пази кръста, си го сецва и после трябва да лежи една седмица да почива. Гледай да не пада отстрани, да си влиза всичко в кофата. Трета няма правилно. Това е за ресторант. Кой друг иска да гребе? Идвай ти на опашка, сменяйте се сега. Сега първо той, изчакай след него си ти. А това с вентилатора практика ли? С вентилатора е практика, защото той раздвижва въздуха и от въздуха, като се движи въздуха, се изсушава по-бързо. Да, има влаголовители, такива едни машини, дето те събират влагата от въздуха и я правят на вода, защото влажният въздух е газ, а водата си е течност. И почваме да си ги пребъркваме, първо да видим какъв цвят ще ни се получи. Виж ли, що трябва да си с очила? Тия очила не са за красота. Айде разбъркваме и другата. Дайте да обереме тук около кофата, този миксер. Тая шпакловка аз съм я разредил предварително. Виждате ли колко е по-рядка вече? Половината ще е в едната кофа, половината ти ги изчакай за сега. Половината е. Давай да не кетчуп. Такъв зелен кетчуп виждали ли сте до сега? Сипи малко на пицата. Дай на някой друг да слага. Айде. Сега ще вкараме малко от този материал в другата кофа и тук ще добавиме още зелено. Тук вижте, стана си наистина леко жълто, все едно. Жълто-зелено. И ще сложим всичкия ни отцветител, който имаме. Зелен. Я разбъркай сега пак. Тук целия слагаме. Целия отцветител. Давай сега, кой ще бърка друг? Айде, кой не е бъркал? Другата шпакловка със сигурност ние ще виждаме разликата. Защото вече не е розово. Вижте сега материалчето колко е редичко, вече прилича на сладолед мента. Дръж. Направихме много хубав зелен цвят. Има леко сиво-зелено е, да. Миксер вече няма да ползваме. Разбъркали сме си шпакловките, отцветили сме ги и сме ги разредили. Те са доста по-рядки вече. Сега, това, което ще направим е в кофите, които имаме. Нали, това са ни кофите, в които си слагаме материал, за да ни влиза големия валяк. В тези кофи трябва да сложим материала от тези двете разбъркани баки. Тук в едната кофа, ето тук оставям шпакли, всеки да си има после. В едната кофа съм сложил валяците. Давайте дръжките на валяците. Така, взимаме една дръжка на валяк. Задръж, моля те. Взимаме си един валяк. По него си има розов материал. Нанизваме го от едната страна и го нанизваме и от другата страна. Давай следващата дръжка. Нанизваме от едната страна. Не пипай ти, не се цапай. Аз ще се цапам само. Ето го другия. И сега третия. Сега трябва да напълним кофите с материал. С какво ще гребеме? Отговор А с ръце, отговор Б с крака и отговор В с този инструмент, който ни седи в баката. Как се казваше това? Мистрия, браво! С ръце ли? Да. Виждате ли разликата между цветовете? Да. Доловима е, нали? Виж как ти се измити кофите, подготвени. Добре, дайте да напълним още една и да видим колко имаме материал. Да го разпределиме по-равно навсякъде. Кой ще гребе? Айде. Много ясно виждаме. Единият материал е розов, другия е зеленикъв. Ще стане, ама ще виждаме разликата между различните. Давай, слагай там, после ще видим къде ще сложим допълнително. Сега, как може да обирате кофа с шпакла? Така, може ли да обираме? Така ли? Как? Я ни покажи. Как би обрал? Това е труден вариант. Ти как би обрал? По този начин ти падат пластмасови стружки от кофата, които после правят мустаци по стената. Ето така.
Колкото е по-чисто, толкова по-лесно върви работата. Значи сега ще започнем да нанасяме втора ръка на стените в другата стая, защото те са поизсъхнали значително. Тук в тази стая няма да нанасяме втора ръка и ще нанасяме първа ръка на други две стени. Кой ще нанася първа ръка, кой ще нанася втора ръка? Вижте този материал колко е по-редичък. Виждате ли го? Този сега ще видите, че е много по-лесен за работа. Вижте сега как си движа кофата. Кофата, благодарение на това, че е на колела, трябва спирачките да са освободени. Не трябва да имаме натиснати спирачки. С това, че кофата е с колела, аз я движа с помощта на валяка навсякъде с мене. Нали виждате? Ето. И нанасям си сега горе по същия начин. Отгоре надолу. Не опирам в тавана. Нанасям си така, примерно толкова широчина. Вижте тук материала леко си смесва цвета. Пуска и розово, и зелено, заради това, че валяка не ни е бил измит. Тупа си го още веднъж, пак близо до тавана. Защо шпакловаме отгоре надолу? Кой ще каже? Кой знае защо шпакловаме отгоре надолу? Шпакловаме отгоре надолу, защото капе материала. И ако започнем да шпакловаме първо долу, а после горе, ще ни капне материал на вече шпаклованата повърхност. Затова ние започваме да работиме отгоре надолу. Защото сега като ми капе, то ми капе на стена, която аз още не съм шпакловал. Ако тази стена ми е зашпаклована, аз все едно я прецаквам. Айде, кой почва да заглажда? Нанасям си един слой, после заглаждаме. Сега ще ви покажа и заглаждането как го правим. Ми пресъхва и го дърпам настрани. Трябва да си имам шпакла в мене. И аз само си заглаждаме така. Виждате ли какво става? Мога да го направя с повече натиск и с по-малко натиск. Когато го правя с повече натиск, аз взимам повече материал. Този материал, който съм го взел, мога да го използвам или за ъгъла, което не ви съветвам да правите, защото ще започне да ви се отлепи от другия ъгъл, така че не го пипайте. Ето тук виждате, имаме един неизкурен мустак. Виждате ли го? Вижте как ние сега пълниме около него. И вече имам много голямо количество материал, което аз трябва да го върна в кофата, защото той ми пречи. С шпаклата си го сваляме така надолу и той ми пада. Шпаклата си изчиствам да не ми засъхва материал по нея. Места си след това стълбата и си правя още едно заглаждане. Как правиме заглаждането вчера? Какво говорихме? От прясно към вече загладено. От незагладено към загладено. Нали така? Помните ли? Вижте сега тук как ми оставя материал, той не е загладен. Това какво значи? Че тук е много по-ниско. Затова, ето тук имам вече много материал на ножа, нали виждате? Мога да си го махна или да си го сложа на стената да не ми пречи. Аз сега ще го загладя е така, да няма такава голяма неравност. И си го заглаждам и това. Ето пак събрах много материал и вижте, вече виждаме зеления слой, виждаме къде е розово, виждаме къде е зелено. Там където е розово, значи ние сме направили много тънък слой. Където е зелено, сме направили по-дебел слой на втората ръка. И сега, когато ние започнем да пълниме в тази посока, ще видите как ще има зони, където ще прозира. Тук въобще не ми стига материала. Виждате ли? Значи тук е много плътнало. Нанасям материал и го заглаждам. И пак остава дупка. Слагам още материал и я запълвам тази дупка. Тук имам дупка. Тия дупки ни пречат. Не можем да ги шкуриме дупките. Слагаме материал и заглаждаме. И тия дупки ние сме ги напълнили. Виждате ли колко лесно става? Да. Оставяме мустаци. Мустаците оставяме, дупки не оставяме. Мустаците ще ги шкуриме, дупките не можем да ги шкуриме. Ето тук вижте как ни прозира розово от първата ръка. Стабилно. Виждате ли? Значи това е била бабунка, която по никакъв начин не ни притеснява. Айде сега. Този, който нанася, почва да нанася. Другата част на стената, другия заглажда. Така. Давай, се опитаме да го измиеме колкото можем от розовата шпакловка, да вземеме колкото можем повече от зелената и в началото аз ще го разтъркалям, за да умешаме цветовете. Аз съм защитил вратата, така частично, но все пак внимаваме и я пазиме, да не пръска излишно. Тук вече почна да ми плуска много розов материал. Виждате ли? Значи вече взимаме още от зеления. Взимам си с въртене и си го нанасям. Не до ъгъла. Ъглите няма да ги правиме, нали говорихме? Айде, кой ще заглажда? Тук който ще заглажда може да почва да заглажда. Тук ни е първа ръка, ама понеже нямаме изсъхнали стени всички да правят втора ръка, сега едно тренираме втора ръка на тая, която ни е първа. Пази го ти тело него, докато е горе. Кой ще идва да нанася, да продължава тук да нанася? Айде, така ще ни пресъхне тук материала, където е. Давайте сега другата горна част направете. Нанеси му тук още, отгоре до края. Спазваме си една последователност на работа. Дръж шпаклата. Много добре, тук е загладено. Браво!
Дръж си ножа, изчисти си го. Къде да ви е кофта на вашия отбор? Свали материала от ножа, имаш прекалено много материал на ножа. Тая кофа е с колела, за да я търкаляме, не да я носиме. Харесва ли ви как става? Е, тук вижте, имаме дупки. Тия дупки говорихме, че не можем да ги имаме. Значи запълваме ги тия дупки и ги заглаждаме. Защото всичко, което ни надстърчи отгоре, можем да го зашкуриме, обаче това, което е дубното навътре, не можем да го зашкуриме. Айде, вие сега си продължавате вече без стълба. Вече стълба не ви трябва. Значи е това празно, трябва да го напълниме. Слагаме материал и го пълниме. Затова ние сменяме посоките. Тук вече материал, виждате ли как почва да провлачва, защото изсъхна. Затова правиме една част, след това друга част, като застъпвате малко. Сега ще нанасяш тук върху 10 см върху това загладеното. Отгоре, така хоризонтално е по-трудно, да. Хоризонтално ли? Хоризонтално е една идея по-трудно. Как е по-трудно? Ще така е по-трудно хоризонтално. Хоризонтално е по-трудно, да. Защото стените са по-дълги. Ето, вече сме умешали цветовете. Тук, който заглажда от вашия отбор, започва да заглажда, като не пипате ръбовете. Тук не заглаждаш долу и тук не заглаждаш по ъглите. Значи стараем се да направим плавно движение, а не ножа да ни скача и да ни остава толкова дупки. Взимаме си материала, който имаме. Виждате ли как става по-гладко? Ето тук има много материал. Сега ще го взема малко и ще го разнеса. Тук имаме косъм от валяк. Ето тук имаме дупка. Пълниме я. Тук има дупка. Пълниме я. Тук пак има дупка. Пак пълниме. Отново имаме дупка. И ние така изравняваме кривотиите по мазилката. Тази мазилка, те са дърпали ето така. И затова сега вълните са ни в тази посока. И ние когато шпаклуваме в перпендикулярната посока, сега ще ги напълниме тия вълни. Ето тук вижте колко дупки имам. Ето така ги запълвам. Така трябва ли, защото не мога? Защото така е по-лесно, по принцип. По-лесно е да се дърпа отгоре надолу, отколкото настрани. Направихме го. Тук имам вече материал. Мога да се продължа малко от тук да си заглаждам. Този мустак не ни притеснява. Я да видя при вас как върви. Не, е тук да видя в началото. Добре, браво, айде, супер. Малко махах. Нищо де, нали за това говорим, че шпаклуваме отгоре надолу, защото надолу всичко пада. Продължавай. Имаш зелена светлина. Ето тук имаме много дупчици. Само тия дупчици ги запълваме да ги нямаме. Айде, продължавайте. По-близо тук давай, нанеси го хубаво цялото. Отдалечи се малко от стената, да ти е по-удобно да използваш лоста на пръта, на валяка. Момчета, махнете си от тук инструментите да не пречите на другите. Я да видя как върви при вас. Тук няма материал, слагаш още. И сега разлика като материал е една идея по-рядък, колко по-лесно върви. Това ни облегчава работата, обаче не можем да изправиме толкова много стената. Айде сега, внимателно с малък наклон, ето така, държиш ножа и заглаждаш. Така. По принцип заглаждаме от прясно към загладено вече, защото иначе тук ни остава един ръб. Виждаш ли? Трябва наобратно да заглаждаш. От другата страна. Не слизай прекалено надолу, тук няма материал. Виждаш ли? Тук няма никакъв материал. Заглади, пренеси материал там. Тук също няма много материал. Ето, стига. Изчакай го сега той да свърши и тогава ще продължиш. От прясно към загладено. Тоест от сам на сам. Защото сега в момента, в който сложиш ножа, той ти прави вдлъбнатина, която ти не можеш да я поправиш. Това винаги от прясното към вече загладеното. От сам на сам. И тук оставаме. Ето, защото това може да се изкури, обаче когато аз направя ето това и тръгна, това вече не мога да го поправя. Трябва да шпаклувам все едно отново. Така че от новото към старото вървиме. Заглаждай. Сега ще ти сложа още малко материал. Виж на ножа как слага материал. Взимаш си с шпаклата и слагаш така от единия край към другия край. И имаш по цялата повърхност, там където ти трябва да сложиш материал, по този начин можеш да си добавиш. Слагаш си материала и си го разнасяш плавно. И виж как напълни вече дупките. Видиш ли? Браво! Това, което не е загладено, това пречи. Тук вече е изсъхнал материала, не минава и натам.
Виж сега тук, виж какво става, тук не мога да го загладиш, виждаш ли? Да. Това знаеш какво значи? Има Че има дупка и трябва да сложиш много материал вътре в нея. Добре. Този слой трябва да се уеднакви навсякъде. Тоест, колкото е дебелината тук, толкова да бъде и там. Айде, давайте. Не обирай толкова много, нека да има все пак някакъв слой. Е така, да имаме някакъв слой. Не да обереме всичко е така, да го направим, а да сложиме, да имаме дебелина. Давай. Сега събирам, имам нужда от материал, за да напълня ето тук тази дупка. Тази дупка ми е голям проблем. Взимам всичкия материал, който е от тук, заглаждам го, тук имам някъде буклук, изчиствам си ножа и го махам. Не допирам във ъгъла, защото в момента, в който допра ъгъла, взимам остатъци от другата стена, които ми пречат. Сега имам си тук вече материал, слагам си го ето така тук, в тази дупка и си заглаждам. И сега ето тук имам още дупка. Как върви, момчета? Браво! Тая кофа ти седи ето така тук. Слагай още материал, няма материал. Тая шпакла ще падне като е тук, той ще я бутне. Кофата близко до стената, винаги кофата близко до стената. Значи можеш да напълниш тия дупки. Е така. В момента вече този материал ни е пресъхнал и ние почваме да мажеме. Така че ще го направим така с шпаклата. Ще се опитаме да напълним тия дупки с шпаклата, колкото да ги напълним. Сега направи отдолу, ама вече ти не можеш да дърпаш хоризонтално. Ще трябва да пренебрегнем това, което говорихме. Сега ще трябва да го правиш по същия начин, както правихме първата ръка. Ама така не можем да изпълнем стената. Но така в случая го направи сега така. Можеш да си сложиш материал. Гледай, е така на шпаклата. Без валяка. Е така. Оп, взимаш си материал и си слагаш на ножа. И сега от сухо към мокро. Има още материал, тук няма никой. Сега телескопа е малко по-дълъг и почва да пречи. Сега ще го оправим телескопа. То тук не беше предвидено да работиме. Дай да видим сега това. Материала е така, слагаш си на ножа. Изправи се, що си клекнал. Телескопа може надолу да работи. Оп, виж ли? Бабунки ли стам да изглежда? Кое? Розово. Там има бабуна, да. Айде, заглади другото. Виж как, чакай, пичага. Гледай сега. Вместо ти да клякаш, можеш с валяка, тази шпакла не може да ни седи тук, защото я цапаме. Можем така да си я лепнем отстрани да ни седи. Вместо да клякаш долу и да седиш, ти можеш така просто, така да нанасиш и си прав. Виждаш ли? Ето така, не стигаш до ръба. Тук имаме много дебел слой, нанасяме го на другите места и готово. Ето тук няма, не се допирай в стената. Тук почти до ръба отиваме, но не съвсем. Защото като отида до ръба и удрям другата стена. Айде сега. Тук правим заглаждането. Този нож го държиме под ъгъл. Трябва да има този нож ъгъл. Ето такъв ъгъл. Не го слагаме да легне. Трябва да има ъгъл. Ето така. Давай. Много тънък втори слой, нали така? На местата, където си е зелено, значи имаме хубав дебел слой, втора ръка. Сега, как правиме поправки? След като изкуриме, ще има места, които не ни харесват и ние трябва да направим поправки. Това тук може да е една евентуална поправка. Когато изкуриме, ще видиме. Поправките ги правиме с различен цвят от цвета, който е на стената. Защо? Ако направим поправката със същия цвят, ние ще забравим къде имаме поправка. Затова, примерно тук, ако имаме поправка, тук, ние минаваме, тук вижте ножа как е скачал, защото заглаждахме в тази посока. Сега правим поправката на обратно. И когато нанесеме на обратно материал, ние пълниме всичките тия кривини, които ги имаме. И сега, когато това нещо засъхне, ние ще го виждаме много лесно, защото на розовата стена ние имаме зелена поправка. Нали така? Давайте вие си довършвайте тук. Не се опирай в една стена. Виждаш ли как стана? Ето тук имаме дупки. Хвани с две ръце. Хвани с две ръце. Чакай малко. И тук, ето така сега, дръж ножа, ето така. Отпусни си ръцете. Чакай да видим първо къде трябваше да напълним. Ето тук трябва да напълним. Оп, напълваме. След това държиш ето така ножа и съвсем леко. Оп, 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 оп. И виж. Виждаш ли? Да. Айде, давай сега пак. От тук заглаждаш. Ето така. Оп, виждаш ли? Колко добре стана. Сега, вижте момчета,
когато шпакловаме вече в другата равнина, как тук имаме супер много дупки, виждате ли? Затова трябва да редуваме. Едната ръка шпакловаме нагоре, другата настрани. И сега, тия дупки, за да можем да ги напълниме, защото ние тук заглаждаме, ето, ние заглаждаме, обаче те дупките си остават, защото мазилката се я правили, дърпайки само нагоре. И затова ние сега тия дупки трябва да ги напълниме с материал. Ето, гледайте колко голяма дупка има. Трябва да ги напълниме и след това да ги дръпнем в противоположната посока. И когато дръпнем в противоположната посока, вижте тук колко е дебело. Значи тук има супер дебела дупка. И ние я запълваме. Ето. И заглаждаме и от тук. И тук ни остава пак тази дупка. Долу винаги има много големи дупки, да знаете. Долу винаги са най-издескани. Махаме този материал, защото ни е прекалено много. Виж, шапката ти е на земята, някой ще я настъпи. Чудесно! Това нещо ще се изкури и ще стане много добре. Само че за утре сигурно ще е мокро. Направи се сега додолу, доколкото може на 5 см от пода. Ето, чакай, ще го загладим. Това е така. Ето, виждате ли какви вълнички се получават? Ето как ми прескача ножа. Значи тук нямаме материал. И той вече, то дето е нанесен, почва да пресъхва. Ето и тук ми насича. Значи, защото долният материал вече е поизсъхнал и затова той ми насича. И това можем да го излекуваме, като се едно направим още една ръка отгоре. Ето го. Така тия дупчици ни пречат, така че можем да ги зашпакловаме, дори с шпакличката. И после обаче разчитаме на шкурене, когато не го загладиме, когато е момента. Пробвай долу да си загладиш вече в другата посока, нагоре, като дърпаш. Добре, айде сега да почнем да си оправяме инструментите. Върнем шпакловката в една от тия кофи. Да, сега само ще се облека. Не, чакай, къде се обличаш? Работният ден не е свършил, не бързай. Има още работа. Сега предстои... Деца, шпаклова ли ви са още? Да. Сега ще ги направим и тия. Ама виждате ли колко бързо върви вече, като свикнахте малко? Значи вие задобрявате все повече и повече и ще ви става все по-лесно и по-лесно. 3 стени, нали така? 3 стени с половин кофа се едно сте направили. Може така да се съхранява. Тази шпакловка може да си седи така, в кофата като е затворена, много време. Проблемът е, че когато добавиме вода, в водата има бактерии и тия бактерии ще му хлясат вътре и шпакловката ще му хляса примерно след 2 седмици на топло време. Даже ако би се Да, просто има във водата бактерии. Тук има още 3 човека, където не са си взели маламашки. Кой няма маламашка? Аз. Идвай да взимаш. Кой има маламашка? Това е маламашка. Дръж. Махнете тия работи, махнете шишетата. Нищо не трябва да ви се пречка в краката. Всички сте екипирани. Сега, всеки има маламашка и шпакла. Да. Аз съм ви изкурил предварително вашите картончета, които сега ще ги шпакловаме. Това, което ще направим сега гледате аз какво правя и правите това, което правя аз. Аз сега ще ви покажа. Тук има една лепен, където ми пречи. Това е мах. Всеки си знае цвета. Сега правиме втора ръка шпакловка на нашите картончета. Нали така? Всеки си има материалчето с конкретния му цвят. Сега, взимаме си материала. Нашата отцветена шпакловка. Отваряме я, разбъркваме си я с шпаклата, да я омешаме отново с цвета, с който си работиме. Сега си работиме с същия цвят. Всеки си работи с същия цвят, с който си е започнал. Затова нали казахме, че всеки си избира един цвят и си работи с него. Объркваме ги хубаво, да няма някъде бяло останало. Защото тази шпакловка тя е бяла и към нея слагат отцветител, за да стане някакъв цвят. В случая ние сме ви избрали цветове. Така че разбъркваме хубаво. Почиствам си шпаклата и след това взимам си материал, слагам си на маламашката с шпаклата и започвам да шпаклувам. Гледайте ме сега как шпаклувам. Сега тук е много важно да гледате какво правя. Застанете така, че да може да ме виждате. Искам да съм сигурен, че всички ме виждате. Елате насам. Сега започваме да шпаклуваме втора ръка. Фащаме си маламашката пак с пръстите. Нали така? И тук вече, докато шпаклуваме, ще правим едни вълнички. Значи, вчера шпаклувахме с прави движения. Нали така? Днеска шпаклуваме с вълнички. Почвам да си шпаклувам, знам къде ми е тиксото. Нали? Аз трябва да шпаклувам вътре в тиксото. Значи така си правим с вълнички. Взимам си материал, слагам си, започвам си отстрани първо да знам, че навсякъде където ми е тиксото имам и след това правим вълнички. Отстрани да ми е започне хубаво, отдолу, навсякъде да съм минал и се стараеме тук там да оставяме такива мустачета, но леки, не големи мустачета. Взимам си още материал, нанасям си го да имам хубаво, така, да съм си нанесъл материал
И си правя от тия вълничките, дето ви казах. Нанасям си го материала насякъде, взимам си още материалче, да ми стигне за насякъде. Си правя тия вълничките, дето казахме. Този материал, дето ми е в повече, си го връщам в кофичка. Ето го, това е. Виждате ли ги леко вълничките къде са? И го оставяме. Нищо повече. Лесна работа. Лесно. Трябва да ни остане материал и за утре, да знаете. Така че не изразходвате всичко. Като свършиме, затваряме си кофичките, да щракнат хубаво, да не влиза въздух вътре. Сега ще минем, накрая ще оправим, каквото има нужда. Така, заповядай шпакличка, разбъркай си хубаво. Тук някой си е зарязал капачето на кофичката по средата на стаята. Дай сега да ти помогна. Значи, нали трябва да ни е потъгъл маламашката. Да не ни е легнала плътно, а да ни е потъгъл. Защото иначе забираме материал, видиш ли? Да. Значи маламашката ни стои винаги под ъгъл. Не ни стои така легнала, а винаги стои така леко отворена. Ето е така. Айде давай сега. Взимай. Давай. Давай, нанасяй навсякъде, взимай. Давай, слагай още материал, шпакой го цялото. Давай. Започваш си винаги от едната посока. Видяхте ли ме как започнах? От едната посока навсякъде. След това. Ето така направи. Айде, направи го това. Имаш достатъчно материал. Започни от тук и да към края. Дай сега заедно. Ето. Оп. Дай сега отгоре. Хвани си я да ти е удобно. Застани ето така. Така. Нанасяме си навсякъде. Ето и тук. Виждаш ли, нанесли сме навсякъде. Да. Сега тук само има малко, което трябва да нанесеме. И сега хвани маламашката и си правиме вълничките. Тук виж, сме взели от някъде буклук. Някъде имаме буклук, ето го. Готово е. Връщаме сега материала в кофичката. Браво! Измий си инструментите, затвори си шпакловката, върни шпакловка, ако има останала. Добре, ето тук ти е малко по-дебело, виж? Ето тук обери малко, тук е малко по-дебело, колко трябва, тук долу няма никой. Айде, давай. Сега можеш и така наобратно да си фанеш да си нанесеш тук. Вземи. Така, от тиксто навътре. Да сложим още материал. Чакай, че го изпуснах. Сега, тук виж ни полепна пясък. Това го изхвърляме. Взимаш си материал и си нанеси сега. Айде. От края към средата. Хвани хубаво. Така, държиме на обратно маламашката, усещаш ли? Обаче пак можем да работиме, въпреки че държиме на обратно. Защото за един майстор това не е проблем, че си фанал на обратно маламашката. Може да се справиш с всичко. Ето това ти е. Ето. Връщай материала. Не е хубаво. Спокойно, ти не знаеш какво трябва да стане. Измиваме си инструментите и ние сме готови за днеска. Дали втората ръка, виждаме как на места ни прозира първата ръка. Значи там е било много тънко, а на другите места вече се вижда хубав дебел слой от втория слой. Когато изсъхне, можем да шкуриме, като внимаваме да не минеме първия слой. Ще шкуриме тази стена. Вижте тук, където правихме поправка, виждате ли как е различен цвета? Ние няма как да забравяме, че тук сме направили поправка, защото го виждаме. Така че на всички места, където имаме различен цвят, ние знаем, че трябва да шкуриме след това. Ето и тук има. Затова правим това цветово кодиране. Всеки слой е с различен цвят, за да ги следиме къде какъв слой имаме. Много добре се справихте, деца. Супер стана. Браво! Браво! Утре шкуриме и ще видите какво става. Браво! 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 Ево сео! Приключи втория ни ден. Децата са изключително доволни. Просто няма как да ви покажем изражението на лицата им, защото трябва да цензурираме и нямаме право да ги показваме, както сте видяли във видеото. Обаче супер много се изкефиха на това, което сами направиха и видяха колко добре се справят. Този път работата протече много по-бързо от първия ден и много по-добре. Вече когато се го правили един път, втори път нещата се случват много по-бързо. Остава ни утре да изшкуриме, надяваме се да изсъхне, просто защото имаме супер малко време. Децата ги водят само за по 4 часа. И утре трябва сутринта да действаме, което ще ни скъси нашия времеви период за изсъхване на шпакловката, но затова и оставихме една стена, която да не е шпаклована, просто за да може да имаме бекъп вариант и ако нямаме нищо изсъхнало, ние да можем утре да я шкуриме тази стена. Очаквайте следващия епизод, където ще ви покажем
как протича шкуренето, а пък след като изшкурим, след това вечерта ще има базар, на който ние ще изненадаме децата и ще им подариме подаръците, които сме предвидили. Надявам се това да ви е харесало. Следвайте ни във Facebook, Instagram, YouTube и TikTok за още видеа. А ако ви харесва строителната революция, която правим и супер многото стойност, която даваме на всички хора, като образуваме цяла България как да работят умно, а не трудно и да постигат по-добри резултати, ако искате и вие да допринесете за повишаването и развитието на българските майстори, може да се присъедините към нашия екип, като се свържете с нас. Ако искате да научите супер много подробности от света на шпаковането, запишете се за нашето обучение по шпаковане от линка в описанието. Работете умно, а не трудно, не дейте да бъдете посредствени, правейки всички грешки, които всеки един човек е направил, за да изпълни една дейност. Разберете как да не ги правите и как да си съкратите времето, за да постигнете много по-добри резултати. Очаквайте следващия епизод.